с един отряд от харами и хайдути. Събира всички бабички, старци, деца да носят тенжери, легени за тропане. Вечерта децата почват да тропат. Сърбите мислят, че срещу тях идва страшно голяма войска и се изтеглят. Така че децата са спечелили едно от най-големите сражения през сръбско-българската война 1875. Това е истина. В 1952 година открихме. Лето време, лявата част там е, ние от прозорците на там беше турцийска спална, се ползваше за екскурзионно летуване. А отсам за такива, които са на лагер на Петроха. Хижата има ресторанти, имаше барче, имаше дискотека, студия. И апартаменти, това са апартаменти тук. На терасата, отсам и от друга страна. Тук? Следваме тук. На присъствие майския. Ние къде сме в момента? Петър. Ей, бързи е, Него колата. Тук. Да, и сега не, на хижата сме тук. И сега, ето преминаваме тук, идваме на Тодори тук. И после слизаме надолу. Тук изглежда две пеги, ама тия две пеги са цялата Кога си се родил обаче? Много отдавна. Обаче още преди мен база се рода, тук по Балканите, по горите, по езерата са живеели едни красиви девойки, които са се наричали нимфи. И някои били безсмъртни, други не. Аз съм безсмъртен. Имало един малко младеж. Моля ви, тишина! Как се казва тази планина, по която сме сега? Планината, Евгения! Как се казва планината? Рила! А преди се казва се още Балкан, а първото име е Хемус. Тихо, тихо, моля. Хемус е първото име на Стара планина. И имало един много хубав младеж Хемус и една много хубава девойка, която се казвала Родоп. Родопа? Те младежи и девойката от малки още си общували и като пораснали се влюбили и то много се влюбили. Лошото обаче било, че те били брат и сестра. И тогава почнали да се шукат хората, започнали да се шукат и боговете и Зевс решил да ги извика до тях и им казал: вашата любов е греховна, ето Зевс е главният кръстосмърт. Не бил кой знае колко морален, но така им казал. Каза още повече, започна да се наричат Зевс и Хера. Хера е била жената на Зевс. Жената на Зевс. И тя
Тя чак тогава вече се ядоса много и казал, повече така не може да бъде. Ти, Хемус, отиваш нататък към Дунава. Ти, Родопа, отиваш нататък към Бело море, а за да не се събирате повече, ще прекара между вас една голема долина и една голема река, Хебър се казва тогава, а сега това е Марица. И ще се гледате само отдалече и никога няма да се приближите един към друг. Гледали се, докато се превърнали в две планини. Хемус и Родоп. Да продължавам ли по-нататък? Да. Така, владетел на Хемус станал един речен бог, който се казвал Егър. И Егър е бил женен за една от музите, която се казва музите, са покровителки на различните видове изкуства и науки, които са съществували някога. И на поезията, и на музиката била муза една, която се наричала Калиопа. И техен син обаче бил много талантлив младеж, който се казвал Орфей. Чули ли се това? Орфей. Орфей бил най-големият музикант, който е съществувал въобще. Тихо! Свирал на китара, когато свирал всички животни, са свирали, слушали се го даже и дърветата и планините. И така навсякъде той се е прочил по целия свят. Като пораснал обаче, се влюбил в една нимфа, която се казвала Евредика. Това име чули ли си го? Влюбил се много в нея. Обаче още на другия ден Евредика е хапва една змия и тя умира веднага. Между другото, пазете се, тук има много змии. Да. Трябва, да. Тихо, Ивета. И пуснали да излезе с него. Само, че му поставили едно условие. Ще изведеш навънка и няма да се обръща с назад. Ще имаш търпението, като излезете на горната земя. Това вече се радвайте един на друг. Обаче Орфей, който много обичал жената, успел да излея, препарвал се, като нека бавно, така се оттеглила и е загубила. Излезъл Орфей и бил страшно натъжен. Край на песните му, край на веселбите му. Моя! Тихо, че слушам. Тихо, че записвам. Леги е там на поляната при баба. Не мога. И той като ги отбягва, те се ядосали страшно много и некъде тук по билото на Стара планина, не се знае да не е и тук, ухванали, убили го, отрезали му главата и така загинал Орфей. А те главата и китарата му хвърлили в Марица, на реката Хеброс, тя била голяма река, и тя малко по малко отлесла до Егейско море, от Егейско море ги закарала до един остров, който е гръцки и се казва Лесбос, и в този остров се е родила най-големата гръцка поетеса от древността, казва се Сафо. Това вече за Сафо, за Лесбос е съвсем истина и действително се смята за най-голямата поетеса и поезията е предимно любовна. Жена малка поезия. Тя обичала повече жените, отколкото мъже. Za
Значи, какво значи Балкан? Балкан е от две турски думи. Бал, кан. Бал е мед, кан е кръв. Понеже съм се късвал в района на Купена и там са алармирали спасители зарад мене, на другия ден ме срещна хижара на Хибавец. И той каза, ти ли си оня къде там тук ни дига по тревога нощес касам? Вика, да знаеш, вика, че това е планина, която всеки момент може да се промени, да задуха, да завее и е пълна с изненади, затова се казвам. В една гръцка област казва се Коринт, живеел един техен сега национален герой, казвал се Беларофон. Между другото, Беларофон не му е истинското име, след това е наречен така. Друго име имал, обаче той по невнимание, без да иска, убил един свой приятел и бил наказан на изгнание. Да напусне родното си място и да живее някъде на друго място. Преди това обаче, той както си спал веднъж, сънувал, че една богиня, казва се Артина богинята, му дала една златна юзда. А тази златна юзда е била на един сега Татко! Правиме запис сега, нищо се не чува после. Казвал се един крилат кон Пегас. Запомнете това име. Вие го срещате за напред често това име Пегас. Този Пегас е бил роден от едно големо чудовище, което един друг гръцки герой Персей го убил и от кръвта й се е родил от това, че той е крилат кон Медуза, от нея се е родил след това този крилат кон Пегас. Той има нещо връзка с това един вариант, обаче за огъня на хората е малко по-друг по-официално. И вие в съседния град. Обаче жената на тамошния цар го харесала много и започнала да го задиря. Той непрекъснато се предпазва от нея, бягал, обаче тя най-накрая се обидила и казала на мъжа си, че той се опитва да бъде с нея. Мъжа й се разсърдил и решил, че трябва да го убие, но понеже му е гост, а законите за гостите забранявали това нещо, му дал едно писмо и каза, отишъл там в съседното царство да живееш. Отишъл в съседното царство, но тамошният цар не прочел това писмо, което му дал той. Приел Беларофон с голяма радост, 3 дни и 3 нощи яли, пили и се веселили. Най-накрая прочел писмото и му на него не било също да извърши убийство и казал, трябва да извършиш няколко геройства и тогава, като сметал, че през това време ще загине. Първото нещо било да убие един страшен змей псиглав. Второто било да се справи с амазонките. Амазонките били едни жени, които не обичали мъжете, срезали си дясната гърда тук, за да може да стрелят с тук и където обидели мъж го убивали. Май тук горе е паднала букви, ни ще измислили път отгоре. Деца, това е Ленков кладенец. Викни ги да дойдат всички. Ето го тук, дайте си шишетата.
Стиво!